Както знаете, в 9 часа влязохме в Министерски съвет и проведохме една доста интензивна работна среща с господин премиера и господин министъра на труда и социалната политика. Министъра на здравеопазването беше при нас вицепремиера Томислав Дончев и още експерти. Това, върху което работихме, са исканията на протестиращите майки и поставихме много от болезнените теми. Разгледахме конкретни неща и стигнахме отново до едно искане, което е поставено преди много години. Това е регистъра на хората с увреждания, така че да може да се вижда от него личната нужда на всеки един от хората с увреждания, за да може да стъпат всички бъдещи закони на някакви реални факти. Това, което се разбрахме, че работните срещи продължават. Така че другия вторник отново вече ще имаме конкретни неща, върху които ще стъпим специално за регистъра. Обединихме се около това, че закона за личната помощ, закона за хората с увреждания и закона за социалните услуги ще бъдат готови. Двата вече, единия вече в Народното събрание, другите два в работен или довършен вариант до края на септември ще бъдат също на масата за разглеждане и обсъждане от депутатите в парламента. Също така, комплексната оценка на индивидуалните потребности на хората с увреждания, нещо, на което ние изключително държим, е нещо, около което се обединихме и смятаме, че трябва да бъде направено. Заговорихме за специализиран орган, който да отговаря за уврежданията в България. Разбира се, това отново е наработен вариант и отново се обсъжда. Но вече е на масата на разговорите. Важна тема също, която обсъдихме, са помощните средства. Това, което имаме като уверение от министъра на здравеопазването, е, че в момента работна междуведомствена група обсъжда стандарт за помощните средства. Разбира се, имаше горещи спорове под чие крило да бъдат помощните средства, но отново е точка на разговор. И мисля, това са нещата, около които се говорихме. Следващия вторник ще имаме малко светлина, повече за... Също така подобряване на критериите за финансовата подкрепа, които са залегнали в новия закон за хората с увреждания. Коментирахме отново, че не искаме да се заговаря за помощи на калпак, за индивидуална оценка на уврежданията и... Ние лично се надяваме, че това е една малка стъпка или заговаряне напред в голямата реформа, която искаме. Мисля, че и господин премиера разбра, че такава реформа е нужна. И защото предполагам, че ще попитате, палатковите лагери ще останат до тогава, докато видим нещата наистина на хартия. Искаш да кажеш нещо? Да. Заповядай. Благодаря ви, господин премиер. Национално представителните организации работят по закон за хората с увреждания, където личната помощ е включена, както и финансовата подкрепа за деца и лица с увреждания. Да, трябва да работим към реформи и работим в реформи. Да, направиха се днес сериозни крачки. Много благодарим на премиера и на правителството, че имат готовност да отпуснат допълнителен финансов ресурс, който допълнително ще бъде уточнен в какъв размер. Финансовата подкрепа за нуждаещите се с лица с увреждания ще настояваме да остане за това, защото много от хората живеят с минимални пенсии от 200 лева и това за тях е наистина значителен ресурс. Ще настояваме и за лична помощ за всички лица, които са правоимащи. Заради това трябва да се направят конкретни и точни мерки. Техническите помощни средства и медицинските изделия напомняме, че от март месец настояваме да отидат към Министерството на здравеопазването и да има ясни и точни стандарти, така че тези средства да не увреждат хората с увреждания допълнително. И има воля в правителството и в работните групите в Министерството на здравеопазването да преминат и оттам през Здравната каса или пък друга институция вече да има по-голям контрол на разходването на средствата в това направление. Настояваме и ще продължим настояваме за хоризонтални политики за работа за хората с увреждания, професионална квалификация, достъпна среда, правораздаване и всичко друго, така че хората с увреждания да имат достойни и равноправен живот и тяхното качество на живот да бъде в по-висока степен удовлетворителни. Надявам се цялото общество да ни подкрепи в тази посока, освен правителството и самото общество и вие медиите. Благодаря.
Аз благодаря на участниците в срещата. Тя не случайно мина 5 часа, защото по всяка тема има диаметрално противоположни разбирания. Дори от най-елементарната, помощните средства, дали да ги купува държавата или да ги купуват индивидуално, и двете страни имат абсолютно различно мнение. По този държавен орган за координация, абсолютно две коренно противоположни мнения. Едните казват, имаше го 13 години, не работи. Другите казват, ако го има него, ще работи. Затова считам, че съществен напредък да са на една маса всичките, заедно с нас, и тези спорове да се водят. Много съществено нещо е, че ще се опитаме в рамките на тази година, тъй като Министерството на здравеопазването е много напред с информационната система, наличната към момента платена близо 2 милиона лева, която съществува, но се оказва, според едните колеги, че информационната система не носи никаква информация, независимо, че допълнително 500 хиляди лева сме дали за тази система, тя се оказва, че не работи. И речи, правителството като такова е осигурило достатъчно средства, но целият контрол, организация на работа, на практика се оказва, че не е достатъчно ефективен. Много организации, много агенции, много министерства, много неправителствени организации, много пари, и ефекта накрая е, че има протест. Това, което мога да кажа и съм обявил, след като сме пресмятали парите, които близо половин милиард отиват в тази система сега, за новия бюджет мога да гарантираме 150 милиона. Повече в тази система. Проблема е, че и те им се виждат крайно недостатъчно. Ще смятаме още, но все пак трябва да знаеме какво в края на краищата може и държавата да си позволи. Продължаваме да работиме в тези формати и тези закони, които трябва да влезат в септември месец, на базата на информационната система и това, което трябва да провериме. Всъщност, едните говориме за 88 000 човека, другите говорят за 800. Колко? Над 700 000 човека. Над 700 000 човека. Държа да повторя цифрите. Когато българските граждани чрез вас знаят за как, да знаят цифрите. Над 700 000 човека трябва да получат такава помощ. А 88 000 са с чужда група. Са в група, в която се нуждаят от чужда помощ. Сирич, ние не говорим за 5-6 представители, които виждаме пред парламента на майки на деца с увреждане. Говориме за една огромна група хора. 88 000, които се нуждаят от чужда помощ, и цялата друга част е около 700 000 човека. На фона на 7 милиона. Така че, когато разпределяме и искаме да сме цивилизовани, да бъдеме и отношението им към хората с увреждания да е такова, да си направим ясна сметка какво трябва да задели допълнително бюджета, кои приоритети да отпаднат, защото аз наслушах за самолети, за вертолети, за какво ли не, за милиарди, но накрая, като сложим чертата, трябва да знаем, че за всяко едно съслови, за всяка една система в държавата, трябва да се получат толкова пари. Така че от сметките, които знам до сега, 150 милиона можем да сложим повече системата за до година. Дали са достатъчни, дали не, ще използваме времето, тази информационна система и тази проверка, която ще направим, да видим дали всичките тези 700 000 се нуждаят, дали всичките тези 88 000 се нуждаят, или смисъл дали са и реално съществуващи. Защото ако няма електронен регистър, като ги нямаме въведени,
може да има и злоупотреби, така че може и да се спестят пари от някои от системите. Освен това, тези дневни центрове, работата на хората там, заплащането на социалните работници, ако щете. Изведнъж се отваря едно огромно перо, което ако искаме да го подредиме, трябва да се задават и допълнително пари след това. Убеден съм в това нещо и очаквам да намерим най-прагматичния вариант. Благодаря ви още един път и това мога да кажа. Нещо от това, което сме говорили, не съм приначил, не? Виждане. Всичко добро. Нещо, което допуснах да кажа и поеха ангажимент родителите на деца с увреждания, да ги подключим в отделните работни групи, за да наблюдават това, което се прави, а и съответно сигналите, които имат за нередности, особено за такива колички, слухови апарати и подобни, направили сме система, която да идват при нас, за да можем веднага ги даваме за проверка от полицията или прокуратурата. Така че и в тази посока сме се разбрали да станем активни участници, а не само наблюдатели. Благодаря.